catch 'em all. Здравейте хора, аз съм Винци и днес снимаме отново на Майнкрафт. Това е третият епизод на Майнкрафт. И сега да си съберем малко храна. Да даваме. Ох, 2 пържолки ми даде. О, тук. Красенци. Нищо ми даде. Овцата няма смисъл да убивам. Така. Може да гледате клипове на DTI 5. На къщо аз също скоро ще снимам 25 арена, доста се развие. Второ да ви е интересно. Скоро ще снимам. На DTI 5 също доста клипове ще правя. Пържолка ми даде. В новата версия вече дава и пържолки. Радва нямам. Имам Iron Sword и Iron Кирка също така. Ще реша да изпека пържолка малко. Проверим мината за Iron. Чувам нещо. Там долу. Я по-добре да си излезнеме. Трябва да съберем малко дърво, за да си направим градина и след това да е новото попълнение на нашето развитие. Направим градина. Да видим. Обаче трябва да си лезнем. Готово. Сега ще трябва да си намерим камък и да дърво. Разбира се. Точно на това ще отида да си взема такова камък.
Хора, значи, моля ви, пишете на какво да снимам, за да знам дали ви харесват поредиците или не. Моля, пишете. Дали на Minecraft, дали на Clash Royale, на GTA 5, на Horror Game. Или пък ще бъде интересно, ако вие ми пишете в коментарите и предлагате идеи за да снимам, на които искате да снимам. Или поне аз сам да си избера на какво да снимам. Аз поне си на каквото не се снима, де. Не от такова. Да първо видях да ги хапне. Нещо много малко стана. Те пържолите от овчите пържоли. И ето това, къде му беше. Добре. Някакъв се бъва по някакво нещо. Така, сега ще ми потребва дърво. И отивам за дърво сега, разбира се. Хората, знаете, скоро ще има доста епичен клип. Сигурно утре или до 17 септември най-късно ще има доста епичен клип. Дрифт батъл на GTA 5. Аз срещу Ники. Може да го гледате. Също така, дано новото ми интро да ви харесва, защото мен доста ме кефи. Сега събира малко дърво. Мисля, че това е достатъчно. Така, добре. Ръчки сега. Ние доста си направиха обаче. 2 стака и 10 пръчки. Ами сега. Опа. Така. Така, добре. Оставя това и това. И тези и това. Тия пръчки. Тук. Това. Това. Тият също. Така. Защото трябва да ходим да храним нашето конче.
Градината ще ни е ето тук, мисля. Мисля, че добро място. Ето тук. Опа. Грошка малко. Какво правя, бе? Ето така мисля. Да. Ето така. Така. Хора, направихме нашата градинка. Други път ще довършим и ще сложим семена и ще изкопаме дупки за водата. И надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, оставете по един коментар, харесайте, споделите клипа. Аз бях Венци и чао-чао!